Здравейте! Аз съм Мира, това е Код 74 и това е ден 10 от студент по актьорско майсторство, който работи в семейен бизнес. Днес ще ви покажем процедурата по затваряне на магазина. Днешният избор на ядка – Tropic Mix. Защо? Защото искам да ми е тропично, лятно ми е. В духа на това да ви разказвам истории последните няколко дни, искам да ви кажа и как стигнахме това да имаме брандиран мед. Това е нашата колаборация с Три пчелина. Всъщност, собственика на този прекрасен малък бизнес дойде при нас в магазина, за да си хареса паркет. Беше изключително мил, при което той ни казва: аз се занимавам с пчели, той принципно е музикант. И в следващата ми среща с него, той вече беше говорил с шефа и изведнъж ми се казва: Мира, да знаеш, правим мед. Ето и снимки от фотосесиите, които правихме с дървото и меда. Много яко. С продажби на по-голям паркет, по принцип, даваме и по един буркан мед от Три пчелина. Код 74 също така имат и химикалки. Тази ни е любимата, защото тук е за телефон. После вуп, химикалка, вуп, линийка, нали? Тук може да си поставите телефона. Това е гумичка за дъска. И любимата ми функция. Отваряте, бум, един вид отвърка. Но не, тя се завърта. Пау! Втори вид отвърка. И тези също ги подаряваме. Прибираме личния багаж. Помагам на оператора. Ами, студено е, гадно е. Ай, чао! Ще се видим утре за ден 11.